Какво смятате за цените? Скъпо ли ви е? Нормални за сега. А как ви се отразява отстъпката от 25 стотинки на литър дизел? Еми супер е. За те заплати перфектно. И скъпо е, за България скъпо. А как ви се отразява все пак отстъпката от 25 стотинки на литър дизел? Ми аз няма ползвам тази отстъпка от 25 стотинки на литър. Защото когато се води на фирма и нямам право да я ползвам.